Госпожо Пиралкова, защо така ви разбуни и оплаши отмяната на този текст и кои сте вие, разтревожените за български език? Между другото, аз също подписах петицията. Благодаря. Първо, ние сме родители, майки, бащи и граждани на България. Разбунени, защото според нас, нашето мнение е, че ако този закон, ако тази точка 4, член 16 от сега съществуващия закон за народната просвета отпадне, който според нас, противно на вносителите на проекто закона, който според нас тази точка член 4, член 16, според нас е изключително важен, значим и действащ текст от Закона за народната просвета. Противно на вносителите, които казват, че този текст е недействащ, несъществен, неважен и според тях това, което ще направят, не е нещо важно, просто е формалност. Защо смятате така? Защо мислите, че ще настане апокалипсис за обучението по български език в училище след отпадането на този? Не, ние в никакъв случай не изпадаме чак в толкова крайни апокалиптични прогнози. Просто смятаме, че това, което ни казват вносителите и последните дни по медиите, че този че като отпадне там нищо няма да се случи. Не е вярно, защото те посочват, че като дори министър Велчев на заседанието... Вълчев, може би. Дори министър Вълчев в протокола от заседанието, първото заседание, което е минало на 25 февруари, дори той казва, но то все пак има някакви държавни образователни изисквания и те посочват, вносителите посочват такива държавни образователни изисквания са учебните програми, които... Добре, моля ви, оставете тези там книжни фрази. Това е много важно. Значи, какво очаквате ви, какво смятате вие, че ще се случи в училище, като отпадне този текст? Няма да се преподава български език или няма да се преподава както трябва? Не, той просто няма да е задължителен за усвояване от всички български граждани в България. Това ще се случи, защото тези учебни програми, които ги посочват, че са някакви държавни образователни изисквания, всъщност са четвърто разряден подзаконов нормативен акт. Иерархията на нормативните актове в България въобще е Конституцията. С нея трябва да се съобразяват всички долу стоящи нормативни актове. А това какво значи? Това какво означава според вас, че няма да е задължителен? Че е възможно в дадено училище, ако преценят така директора и учителите, да няма такава дисциплина в български език. Това ли означава? Това ли е заплаха? Това означава, че тези подзаконови нормативни актове, те не са за статута и силата на закон. Всеки министър в един момент може да си ги допълва, преправя, заличава, както иска в министерството, но те нямат статута на закон, и който се определя от законодателя и се гласува в пленарна зала и е защитен. Добре, благодаря ви. Нека да чуем сега доцент Трендафилов. Дали е основателна тази родителска тревога в крайна сметка или е малко хипер? Ами ще ви кажа, първо в началото искам да кажа, че се чувствам малко неловко, понеже имам инстинктивна симпатия към всяка гражданска инициатива, която влиза в конфликт с държавна институция. Аз също чувствам гражданин, а не държавен чиновник. Аз много внимателно прочетох и тук тази част от Закона за народната просвета, която се отнася член 16 и проекто Закона за изменение и допълнение, и мисля, че реакцията е малко прекалена. Смисъл, първа точка е за предучилищното възпитание и подготовка към член 16, втора за степента на образование, трета за учебното съдържание. Тази, която се предлага за отмяна, е четвърта, усвояването на книжовния български език. Мисля, че тя се подразбира от предишните три. Аз не мога да си представя така държавата да защитава, да полага специални грижи за учебното съдържание в рамките на нашата образователна система, без да се предполага на какъв език това учебно съдържание ще се провежда. В смисъл, може да очакваме, че може да протече на монголски, суахили. Или английски. След като не е записано изрично в закона,
че усвояването от българските граждани е задължително и държавата да осигури в стандарт, ниво и качество за това усвояване, защо да не можем да го допуснем? Независимо, че ни се струва много крайно. Кой стои на първо място? На първо място стои Конституцията, след това са законите на Република България. В Конституцията пише, официален език е български език. Да, но това... Следствие на което всичко останало, което пряко не го опровергава, го преутвърждава. И затова просто, според мен, просто трите първи точки включват като нещо, което се подразбира от само себе си, че учебното съдържание, образованието протичат на български език. Доцент Рандахова, дали от отпадането на този текст не следва, че българският език, изучаването на български език, престава да бъде основен учебен предмет в нашите училища? Вижте, аз си мислех, бедата е това, че се внасят промени без предварително да се тълкуват, да се оповестят пред обществото. И затова ние в момента тълкуваме. Двете страни всъщност тълкуваме от две идеологически позиции какво се е получило. Мисля, че тези, които са го премахнали, склонен съм да допускам, това е тълкование, разбира се, им е ставало малко неудобно, като са видели, че по някакъв начин с тази четвърта точка, те поставят български език извън учебната програма. Получава се парадокса, че отделно се защитава учебната програма, отделно защитава книжовния език. Да, между другото, това е много специфична законова материя и другите изисквания там образователни, като че ли са някакси по-технологични и изведнъж се появява това овладяване на книжовния език. Мисля, че тая точка по принцип не би трябвало да има, би трябвало да се предполага, че щом имаме в България учебна програма в рамките на българските училища, не някакви други. Разбира се... Доцент Рандахов е правил ударение. Мисля, че вече е доблетна форма. Обещала съм си да поправям всички, които така казват. Между другото, това е много важен проблем, само че сигурно времето на преданието няма да ни стигне. Само че учебните програми, както ви казах вече, това са подзаконов нормативен акт. И на практика с заличаването на точка 4, член 16, сега действащия закон за народната просвета, вече държавата няма да е задължена да изисква от българските си граждани усвояването на българския език. И българските граждани няма да са задължени с закон да усвояват българския книжовен език. Това са фактите. Ние нито апокалиптични картини чертаем, нито нищо. Просто това няма да е записано и според мен лично не може българският книжовен език да се подразбира дали ще се изучава задължително или няма да се изучава. Сега, ако не възразявате, искате ли да включим и господин Божидар Димитров, който изрично пожела да остане, слушам дебата, бях се наострил много, а сега ми е смешно. Беше казано веднъж една приказка, че народите решават проблемите, когато възникнат, а българският народ създава проблеми, за да може да ги решава. Този въпрос се оправя много лесно. Ето един въпрос, който за разлика от случая с МВР може да се оправи много лесно. Просто тази недействаща, формално действаща или не знам, си остава тази точка и край. Няма обществени дискусии, няма нищо. Чуди му се на къла на моя приятел Даниел Вълчев, защо при толкова много проблеми с заплатите на учителите, делегирани бюджет, създава нови. Това просто е един елемент от цялостен комплект от промени в закона. Нека да си остане тая формална, не действа, нека да си остане, за да не дразни излишно гражданите, за да не им си мислят че ще се въведе цигански език или турски в българските училища, за да не си мислят други, че ще се промъкват министър-председатели, които не знаят добре български или въобще не го знаят и така нататък, и така нататък, и така нататък. Нищо не пречи тая формална точка да си остане там, където си беше. Тя не е между другото толкова формална. Тя не е толкова формална, но нека да си остане, след като нямат нищо против хората. Тук няма да съглася, понеже това вече ми прилича малко на демагогия. Излиза, че тази точка е формална, тя не действа. Не, вие го казахте. Вие казахте, че е формална, недействаща и не знам си какво. Докато ние тълкуваме, това е възможна трактовка. Възможно достоверна трактовка, нали? Така че при всяко положение това мнение е валидно, докато не бъде окончателно опровергано. И защо трябва да остане, за да се караме и така да се правят? Не се караме. Добре, дискутираме. Колкото не се установи кое е по-вярно спрямо кое, мисля, че това е по-скоро демагогско. В смисъл, това може да е формална